Здравейте! Тема в днешното ревю е Пулс IO от Vandy Vape. Какво представлява този пореден комплект? Нека да ви го покажа какво има вътре и след това да поумуваме. Идва в ето тази опаковка и Pulse IO 5 Vandy Vape. Какво представлява следващия в поколението на IO, които произвеждат Vandy Vape? Най-напред да видим съдържанието на кутията или по-скоро най-напред да ви реко да ви въведа в IO устройството на Vandy Vape. Така, това е второто устройство на Vandy Vape, което не знам по каква причина се казва точка 5, но така са го кръстили. Това е първа версия, това е втора версия. Както виждате, двете версии ги е раждала една майка. Като близнаци са от различни майки. Плюсовите и минусите ще ги изкоментираме след малко. Какво представлява това комплектче? Най-напред това е кит, който е направен от поликарбонат и това нещо е много леко. Да видим колко тежи. Така. И една батерия 21700, бъркаме и вадим. С батерията е 214 грама. Не бих казал, че е леко, но все пак е 21700. Така, по същество това е бога устройство. Боро устройство е, защото ползва боро танкове и боро бричове вътре. Ето го танка. Както казах, работи с батерия 20700, обаче още работи с батерия 18650. Затова тук има преходник. Боро танк, електроника, бутон, батерия, отваря се от много страни. Това е накратко девайса. Сега да видим обаче какво има в комплектацията и после да поумуваме. Така, комплектацията е богата, защото това е пълния кит. Най-напред дрип тип. Тип 510 дрип тип. Така, още един танк. Дърпам го на една страна. Тук има кит с резервни части. Също е богат. И гаранционна карта. В него има два нагревателя от N80 с съпротивление 0,4 Ома на Фи 2,5. 6 навивкови, добре. Има кит с всякакви резервни части. Виждат си оринги, отвърка, гаечен ключ и това приспособление за вадене на нагреватели и за разни други неща. Това е двойно приспособление. Ще го видим, то ще ни трябва. Една готова нагревателна рола. Оставям тук. Кабелче за зареждане USB, micro USB и любимия инструмент за правене на нагреватели. Сагате нагревателя, това е дължината на това, което се подава отдолу. Сагате нагревателя тук и отдолу го изрязвате. Така, говорил съм за това нещо, няма да се спирам. Така, но нещата продължават. Това като матрешка се разгубява. Така, тук имаме предупреждение как се ползва този ключ. Книжка на доста езици. Излишно е да задавате въпроса, който искате да зададете. И матрешката продължава. Така, отдолу какво има?
Отдолу има още два панела. Два панела и допълнителен панел, който е с квадратен бутон. Така, оставяме всичките с работи на една страна и започваме да коментираме това, което има вътре в устройството. Така, най-напред, ето, показвам как се сменя с тази част, как се отвива горе така наречения нут. Това е боротанк. Вътре в него има така наречения бридж. И поне повече така му казват. Така, на същото място може да сложим този боротанк, който работи с готови глави. За целта ползваме втората част на инструментът. Вероятно има и трета част, тъй като гледам тези неща, хоп, и главата излиза. Така, това е WCC coil. Добре. И това е резервна глава. Така. Всичкото е добре. Сега да ви покажа какво представлява механично и електрически това устройство. Най-напред да почнем с параметрите. Те са абсолютно същите, както на предния мод. Едно към едно. Така, това е изходна мощност от 5 до 80 вата при ток в изхода 32 ампера. Съпротивление, на което работи електрониката, от 0,05 до 3 ома. USB-C зареждане с ток от 1 ампер. Работи в VariVolt, температурен контрол, TCR, VariVolt, Bypass и Smart режим, който най-вече се използва за готовите нагревателни глави, защото са доста видове, 5 на по-скоро на брой. Така, това е същата електроника, както казах, и почти същата механика. Сега да обърнем внимание вече на механиката. Тези неща да ги дръпнем така на една страна, новите неща, тук да оставим място за старите неща. Да ви покажа разликите между предния танк и този танк. Така, вземем предния танк. Конструктивно те са еднакви. Почти. Значи, като габарити, като размери по дебелина, по вертикал, те са абсолютно еднакви. Електрониката е абсолютно еднаква. Има една малка разлика, ще ви я кажа пак. Механично, като строеш на самата електроника, аз съм говорил предния път за това, ще има линк за предното ми ревю в описанието. Това е изключително стабилно направен механично мод. С много здрави шини, ето тук от минуса, виждате каква шина тук се хваща. Плюсовата шина е, виждате откъде тръгва и отива до платката. Изобщо направено е изключително здраво. Самата платка е разположена тук, тя е на два реда. Ето виждате дори къде ще се подава. И това е централният пин. Централният пин, между другото, може да го регулирате. Ето тук развиваме и завиваме. Браво, много добре. Така, пластмаса. Пластмасата, както казах, е поликарбонат, но това е подсирен поликарбонат. Моделът му е Rexan EXL 1414T, каквото и да значи това. На предния мод тази данна не я казваха, само казваха поликарбонат. Но съдейки по външния вид, това е абсолютно същия поликарбонат. Защо не му казаха точно типа? Няма никаква идея. Както казах, физично и механично мода е едно към едно. Единствена разлика, коя виждам, единствената разлика тук е в конектора. Забелязвате двата конектора, че са различни. Този конектор е захванат по един начин, а този конектор е захванат по съвсем друг начин. Тук има
различна капачка в горния край, която тук се фаща към минуса. А тук се фаща в самата основа. Това решение според мен е по-добро и по-здраво. Иначе други промени няма и съответно е променена единствено е тази шинка. Единия път е така, единия път е така. И тук дупката е съща, само има една дупчица повече. И нищо друго няма в като промяна. Така, продължаваме нататък. Тук ще кажете, че има промяна. Няма промяна там. Извивката е една и съща, модулът е един и същ. Захваща се с три винта. Четвъртия винт е магнита. Абсолютно по същия начин тук е решено. Само че бутонът е квадратен. Ето показвам. Отверката за тези, които питате, 1,27, 6 грам. Развиваме трети винта. И се опитваме да сменим платката. И съответния квадратен бутон ни чака тук. Така, виждаме част от електрониката вътре. Двата бутона, полюса за захранване и бутончето, което е тук. Имам всичките бутончета, че и дисплея барабар. Така, и сега слагаме стария дизайн. Вземаме това от комплекта. Ето ни с новата визия. Цветовете по принцип са 6. Основните цветове. Но както виждате, основният цвят всъщност е двоен. Имаме монохромен цвят с единия панел и втори цвят с втория панел. Разбира се, това нещо го украсяваме с един дриптип, който е подобен на предния. Ето как изглежда с втория цвят. Един доста по-различен мод, така бих казал. Освен това може да сменяте панелите. Още е, че с панелите трябва да сменяте и съответния бутон и те да знам за добро или за лошо. Така, сега електроника. И защо съм сигурен, че електрониката е най-съща? Сигурен съм, защото мода беше тестван. Сега ще видите цифрите, но най-напред да сложа една батерия и да ви покажа нещо. Ето слагате някаква батерия в стария мод. Натискате двата бутона. Версия. Версия 3.03. Така, вадим батерията. Слагам батерията. Версия 3.03. Това е модификация на версията. В край на краища това устройство излезе преди доста време. От това и от тестовете, които ще последват, съдя, че електрониката е една и съща. Както е един и същ и изпарителя, който е тук. Ето ви стария изпарител от тук, който е всъщност е ползван. Така, но да видим на напред какво казаха цифрите.
Така, какво казаха цифрите? Същото, което казаха и преди. Нищо по-различно. Много добро представяне, хубаво мерене на съпротивлението, добра работа на инвертора, представяне добре в тестовете за мощност. Разбира се, над 60 вата има грешка, но тя е малка. Примерно вместо 80 вата даде 70. Какво ми е мнението за мода, ще спомена и ще говорим по-накрая. Сега да видим какво мога още да ви кажа. Най-напред за тази част от комплекта, която е предназначена за работа с готови глави. Ето ги готови глави, те бяха същи и преди. Това са VCC койлите, те са 0.15, 0.3, 0.6, 0.9 и 1.2 ома. Виждате техните параметри в табличката тук, отдясно. Общо взето, направено е с цел да има доволни и от двете страни, и от тези, които обичат ербята, и от тези, които обичат танкове с готови глави. Това е цялата цел. Иначе гамата от VCC Coil е доста широка и, както виждате, обхваща мощности от 60 до 7 вата в едната и в другата посока. Така. Танка, ербя танка, който е тук в комплекта. Имам ревю за него, гледали сте го. Въздуха влиза от тук, отдолу и се подава под нагревателя, и то в разстояние на едни 120-140 градуса. Тук се подава под нагревателя. Захващането е двустранно, т.е. може да сложим и ляво на вид нагревател, и дясно на вид нагревател. Удобно е за монтаж. Монтира се нагревателя и памука ряга в ето тези ванички. Тези ванички от своя страна се напояват от тези 4 отвора в всеки край на ваничката. Ето ги и 4 отвора тук. Сериозен паровод от порядъка на 5,9 мм. Така че МТЛ лично тук в този изпарител рико малко ми се губи. Така, ето как изглежда и това нещо в сглобен вид. Ето го. Сглобен и ползван вид. Напояване, памук, това нещо е работило. И сега вероятно ще работи още веднъж. Защото ще го напоя с течност и ще направя една проба. Малко за менютата на тези, които не са гледали предния клип. Значи, основните манипулации какви са? Трикратно натискане. И започваме да сменяме режима. Стомана, никел, титан, байпас, волтове, ватове. И избираме режима. Съответно, с двата бутона, файера и плюса, имаме заключване. На тези два бутона този бутон продължава да работи. С другите два бутона имаме обръщане на индикацията на обратно. Ако искате в режим температурен контрол да променяте мощността, която в случая се е установила на 50 вата, не знае защо, натискате 4 пъти този бутон бързо. Ето и тук променяте, да речем, на 25 вата. Натискате и сте готови за експлоатацията. Също така има манипулация с два бутона, едновременно натискане плюс и минуса, и това за конкретния случай определя ресет, версия, TCR за конкретния случай. В случая е избрана стомана. Това е конкретния TCR. И съответно смарт режима или нормал. Ето излизаме. Имаме настроен мод. Това са горе-долу индикациите. Останалите може да прочетете в книжката. Зареждане. При положение, че платката също е същата, разбира се, ще зарежда по абсолютно същия начин. Но да проверим.
USB-C, минава в режим на зареждане и зареждаме с 1 ампер. Така, сложили сме пулса, заредили сме всичко, установили сме каквото трябва, слагаме капаците, слагаме един син дрип тип и сме готови за тестовете. Ако някой не е видял това как е настроен, това са 220 градуса, стомана 25 вата. Това е картриджа, с който е правено предното ревю. Картриджа, който е, т.е. боротанка, който е оригинален пулс на Van de Vape, има доста широки граници на работата. Ето в случая съм го направил на 25 вата, но вероятно трябва да смъкна малко въздуха, защото на мен ми идва лично много широк. Но въпреки това вкуса, който дава оригиналния изпарител, е хубав, не мога да се изкрива душата. Разбира се, има и по-хубави вкусове. Тук работя от доста време с друг, който дава много по-МТЛ-ско усещане. Но този картридж може да ви даде едно усещане до RDL. Само ако ще намаля въздуха, е така рекичко, защото за 25 вата въздуха е много отворен. Продължава да е много отворен. Вкусът е хубав. Вкусът е хубав, но повтарям, това е бридж, който е не за МТЛ, така да го нарека. Това е RDL и нагоре. Самия му отвор от 5,6 мм, това нещо го определя. Трудно може да работи като универсален бридж, защото иска повече мощност. Както и да е, това е мое мнение. Ако може да го стиснете и да работите така, но не разчитайте, че на някакви 10 вата това нещо ще може да му нагласите такъв въздушен поток през таз дрънкулката. Абсурд. Така, са, да поговорим изобщо за цялата концепция. Генерално. Имам доста опит с този мод. Откакто го взех и направих ревюто, този мод не се е разделял от мен. Падър е повече от 20, може би 30 пъти. Жестоко от реглото долу на паркета. Паркет, гор паркет, дъбов паркет, здрав. Дум, лум, лум, 30 пъти. Какви са страданията му? Най-напред, тук се появи една пукнатина. Така. После тук се появи една пукнатина. И тук се появи една пукнатина. Нищо абсолютно не е станало. Това нещо работи, дигам го от земята и продължавам да изпарявам. Кутията се оказа много здрава, въпреки че е от поликарбонат. Тези пукнатини тук съм зарепил с репило, което се втвърдява с ултравиолетова светлина. И въпросът приключи. И то го направих сега. Аз сега ги видях, като сложих очилото. Преди това ревю. Така, електрониката, както казах, е една и съща. Бричовете и този са едни и същи. Напредни и на този модел. VCC Coil е, може би, варианта, който може да изпарява TMTL, защото има 1,2 ома от 7 до 13 ват или 0,9 ома от 9 до 16. Но с този оригинален танк, с брича вътре, DL и RDL. Мода работи коректно в температурен контрол и работи много добре.
новата му визия, която е всъщност свързана с един квадратен бутон и ни нови панели, като разлика, единствената допълнителна разлика е с захващането тук на минуса. Добре, хубаво е решението. Макар че стъпката е толкова малка. Но какво може да се промени? То не може много да се промени. Тони Би е зад двата проекта. Не знам дали е участвал и в този проект, най-вероятно също, въпреки че тук са взели същата кутия, просто са сменили на крайника и са направили едни нови пластмаси и един нов бутон. Но като цяло решението е интересно, защото може да завъртим дизайна в едната и в другата посока. Какво мога да кажа като минуси? Аз лично от това устройство съм много доволен. След като това нещо стана неразделна част от багажа ми и стои винаги в чантата ми, значи съм го оценил максимално високо. След като съм оставил една гора други бора устройства и други изпарители на страна и съм карал на това, въпреки че аз не съм привържен, както знаете, на бора устройствата, но това работи добре. И работи добре заради този кертич. Имам ревю за него, гледайте го, няма да влизам в подробности. Иначе имам боро устройства, боротанкове от всякакъв вид, пробвал съм всичко, но това просто тук на Ambitious Mod изкърти всички мивки в банята. Жестоко е. Така, ако си вземате IO устройство, е мой съвет, и искате то да е здраво, надежно изгоряна батерия, IO на Vandy Vape е добро решение, понеже вече най-вероятно този мод го няма в обращение, може да си вземете IO 05 новото. Доволен съм, пълния комплект съдържа много неща, разбира се, може да си вземете само този комплект, без тези капаци и стария бутон, както се решите, това доста сваря цената. Дрипката също съм сменил, защото бялата дрипка от комплекта не ми харесва и не пасва на цялата визия. Но моят съвет е, ако искате MTL, да си изберете друг бридж. Са, не може всичко да е перфектно в едно устройство. Все още не съм срещал такова. Но като цяло от това устройство съм изключително доволен. Това беше всичко от мен за IO 05 на Vandy Vape серията Pulse от мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!